Само леко да те насоча към това, което трябва да се види. Добро утро! Добро утро! Айде, вече можеш да продължаваш, да знаеш. Да, това е ясно. Нали си как искаш? Квенцето. Принцеските. Внимавай. Нещо друго да съм във ваша услуга днес. Само да ме нахейтиш още веднъж. О, не. Само ми говори с гърба. Не. И как не е вчера? Не съм говорила с гърба. Само нещо ти го казвам. Смигла на хейтите. Не. В Сърбио. Защо не те хейтиме? Така е. Това за меркантилността не съм казал с лоши чувства, аз както ти казах. Добре, аз ще кажа, че си издадник, но не с лоши чувства. Просто ще казвам, той си издадник, бе. Ма в хубавия смисъл. Добре, я ме разкажи за гаджетата ти. Ти знаеш за моите, сега разкажи за твоите. Нищо не ти разказвам. Влюбен ли си в някоя в момента? А, бе! А ти? А ти в някой? Да. Астролошката ми каза, между другото, че се запозная с някакъв мъж, да изпитам нещо, което не съм изпитвала досега. Че това не съм си изпуснала голямата любов, което за мен е... Вау! Защото това искам. Голям романтик ще дойде това, Бобчо, бе! Ама и от цялото видео накрая видяхме, че тя все още търси голямата любов и вярва в нея. След толкова много връзки... Ама нали чупва, една гледачка е предсказала, че ще намери голямата любов. Губи желание да търси и изпада в някакъв патос и се оставя на течението или различно може да реагира. И в моето студио астроложка и го е казвала това, така че тук виж, пък се случи точно така. Като дойдеш и метнем едни карти да видим. Аз съм на Боба. Аз и без да съм астроложка, пак мога да и го кажа това. Тя момичето и не търси екип, а си го търси. Така че... Виж, а това е място, което... чувствителността, сетивността на хората е много силно изострена. И когато срещнеш съпричастност, най-малко, аз съм имал случаи, в които най-малкият жест на подкрепа на внимание ти е въздействал толкова значително, толкова е било за тебе важно, съществено това нещо. Сега те при тях малко влязаха по системата на Станиславски. Казаха им, че ще го играят да се обичат, по едно време те се натърлозиха. Сега, деца, вика, до края на сезона знам, може да видиме... Аз си мисля, че те наистина много си подхождат, в много отношения. И Тони, ако се бяха срещнали в живота и бяха имали малко повече време, не просто да се срещнат за 2 секунди... Живота никога нямаше да се срещнат. Никога нямаше да се срещнат. Той не слуша чалга, тя е само по клубовете, работи нощно време. Може той... добре, ако се бяха срещнали... А това срещнали, пък с чалгата пак, се преекспонира вече прекалено много. Невероятно по-скоро в реалния живот, ако не ги бяха събрали, тя нямаше да го забележи. Аз също съм на мнение, че просто Big Brother даде възможност на двама сходни характера и души по някакъв начин и търсещи едно и също да се съберат вътре. Защо ви го казвам това? И Влади знае, попълват се едни тестове на психологична основа. Над 500 до 1000 въпроса вътре пишеш като луд, направо ти се извива главата. И там има изключително добри психолози, които много добре виждат кой характер
характер, с кой характер може да се конфронтира или да се събере. Така че на тях им се даде една изключителна възможност. Тия пеперуди в стомаха, тия искри много, много са хубави. Да. Просто има, романтично. А и знаете, че за една връзка най-важното е да има пречещи обстоятелства. В момента пречещите обстоятелства са на лице. Те не могат да консумират връзката си. Да, това защо е, винаги препоръчава? Има нещо, което на мен много ми харесва в поведението на Борислав. Той не е изцяло на нейна страна. Отчита и нейните негативи. Изразява си мнението, въпреки че след това ходи и се извинява с големите филии. Тоест, поведението му е изключително адекватно спрямо ситуацията. Да. Еми, просто... извинява се, аз имам приятелка, която казва, няма нищо по-хубаво от виновен мъж. От виновен, да. Така че, просто в къщата просто... извиненията са фили. Да. Навън биха били. Виждам и бъдещето, виждам го бобката, как отива в... Може и да я промени, защо не? По време на участие на Мануела, влиза вътре, той с ето филикчицата, цветенцето с това и за кучица няма ли, а, врата? Феновете. И това го казах във връзка с това, че той явно не одобрява. Това е едно много хубаво нещо, много, което им се е случило. По всяка вероятност няма да има бъдеще. Различни са, безмладен. Не, ще има. Кратък сир, след Big Brother ще има. Няма да е кратък. Бе, хора, айде да повярвайте малко. Повярваме. Има нещо много готино, което Боби направи с нощи, което ми се издигна в очите, когато защити туалета на Емануела. Само след малко виждаме това видео. Добър. Тони, обаче нека да видим първо реклама. Али реклама? Добре, и след това ще видим как... Айде, тръгна. Не тръгна.